между другото съм острил, знаеш, че тази брадва е на острих на топил за ножове, братле. Така. И в момента ръба и отпреде е като бръснач. Беше преди чудо пипнал да. Това е Виктор. Виктор Виденов, Виден, Пернишки, Бобър. Бобър. Викторе, тук зад снимай клипче. Покажи се. Чакай! Така, Виктор Виденов. Виден, Пернишки, Бобър. Ще във филма брат. Ти какви гьортери са човек, това няма палене. Брат за бой снимаме в момента. Искам да покажа на групата нашата врата. Не, това е изолацията. Изолацията. Така, това е вратата. И тук има един мъничък отдушник. Нали? Ето го. Душника. Ето Ако го. искаш мога да осветявам там, където това посочваш с камерата. Радо. Чакай само да взема, ако искаш малко светлинка. Оцелява. Точно като проклятието Блеър изглежда. Да. Ако сте направим като проклятието Ето. Блеър, За да стане по-ясно за какво точно говорим, отвън се виждат висулките. ще умра. И навън вие вук няма, ама се сипе снег. И има каста кола. Това така стъклото даже не се е запотило. Значи тук има едно много хубаво каста кола. Ето го. Да, отвънка чакалите ни гледат нещо. Таранг! Какво беше това? Това е алуминиева дограма. Да. Аха. ПВЦ. А това е ПВЦ от... Да, ами ето, Рулитекс, брат. А тук, от друга страна, ако покажем, също така на стената е много интересно. Ето транк. Изолация тип. Отгоре също така. Но Фуди не е от дуп. На работа. Екстра. Въпреки всичко им Да огън. го дорежим и това. Удрит, братвата! Въпреки всичко им огън. И картина. И трябва да ви кажа, Е че... картина. Ето е картината. Но ракета свършва, за съжаление. Което е най-лошото в цялата работа. Но има вино. Пауза. И освен всичко има и